Когато искаш да избягаш, а не знаеш къде, да се скриеш от всичко познато и да потърсиш себе си, да потърсиш нов смисъл и нова посока. Да останеш насаме с мислите си и безмислието. Тогава отиваш в непознатото и дивото, малко плашещо, но вълнуващо и изпълнено с оная простота, която така ти липсва и жадуваш. И там ще бъдете заедно само планината, върховете, изгревите и залезите, тишината, вятъра и ти. Където суетата няма място, а лукс е думичка за удобни чорапи, сухи обувки и шоколадова вафла. Там, където можеш да усетиш себе си по начин, който не си предполагал, че съществува. Където ще изпиташ волята, силата и тялото си. Вървиш в тъмнина, понякога без пътека и често на края на силите си, за да откриеш, че си по-силен, отколкото някога си представял, че можеш да бъдеш. А светлината, която сам носиш, е единствената, която ще свети по пътя ти. Мислил си, че знаеш много, но разбираш, че не знаеш нищо от това, което всъщност е истинско и неподправено, там насред планината. Научаваш се да виждаш света с нови очи, откриваш нова страст у себе си, страст към живота. Докосваш копринени треви, прескачаш остри скали, погледът ти гали морето от бели облаци, които се спускат до върховете, сякаш да ти покажат, че граници няма. Там, където свършва земята, започва небето. Коме мине не е просто път в планината. Той е път към себе си. Той не е приключение. Той е приключението на живота ти, може би. И си пожелаваш ново начало, даваш обещание на себе си, че ще си там за самия теб, че ще отстояваш собствения си глас, когато целият свят крещи друго. И се питаш, възможно ли е да си бил толкова сляп за истинските неща? Знаеш, че всяка крачка те приближава към края, а вятърът ни нашепва предзнаменование за свобода. Оная необуздана свобода, към която отдавна се стремиш. А когато стигнеш фарът, който озарява края на твоето приключение, със сетни сили си казваш никога повече. До следващия път, когато отново ще потърсиш, преживееш и намериш нов аз по маршрута Коме мине. И ще знаеш, че нищо не може да те спре.